Ето, вижте, приятели, тук до кантара ми остави куриера на Амуей продуктите. Аз ги получих днес, то имам и още един електрон. Обаче, продуктите на Амуей са в това кашонче. 0889-89-3098 е моят телефон. Може да се обадите и да поръчате и ще пусна линк да разгледате и останалите продукти на Амуей. Американска компания от 1959 година. Айде, чао!